Колко струва? Ами, торбата струва 35 лева. И затова си взехме още една. Хайде да я отваряме. Миналия път не можах да я... Дай пак аз да я отворя. Успях! Може ли пак аз да... Не, айде ти извади най-голямото. Път на дамите. Ей, да гледаме точно женско. Слушалки. Тип котенце с ушички. Да. Ето ги. Ма те са много сладки. Абе, в тея... Типично момичешки. Какво от това? В тези пликове се оказва, че има доста яки неща. Какво ще кажеш? Много сладко ти стоят. Да, ама не могат да бият. Котенци. Не могат да бият игрите. Да, обаче са ти наобратно. Как така са наобратно? Защото котишките ушенци са ето така. Който не гледа. Да. Ето едно котенце. Да, пак. Видим какво още има в тази торба. Какво е това? Какво ще изкарам? Още едни слушалки. Още едни слушалки. Тя са за тебе. Папичка мъжки. Да, ето. Да, найс. Пумба, искаш ли ти да отвориш следващото? Айде да бръкнеш. Айде, бъркай, отваряй. Много бързо се отказа. Да. Имаме пак таблет рисуване. Да. И вътре всичките сладки неща, които има. Не, предния път нямаше такива, но имаш пак такива пуканки. Да. Има пак кабел за зареждане. Айде, вече всички имаме кабели. Да. Това какво трябва да е? Пак за хрупкане. Някакви неща за ядене, които обаче вече ще са много гадни. Да. Това не го харесахме и предния. Това беше ужасно. Това беше едно от най-гадните неща, които съм яла през живота си. И ето това е състава на новата торба. В сравнение с миналата, за жалост, не мисля, че мога да й дам 10 от 10. По-скоро 6 от 10. Хубаво е, ама игрите са топ. Да, те бият всичко до сега. Така че харесайте видеото и коментирайте, ако искате да вземем още една, защото това вече става въпрос на... Не знам, интересно е. Да, 35 лева, къде не сме ги дали, нямам идея, но коментирайте, ако искате да вземем трета такава торба и до скоро, чао! Чао!